нека започнем от начало. Хора, това е четвъртият ни опит да запишем ревю. Bear with us. Ще започна с думите Remember the 5th of November отново. За хората, които харесват филма на бившите братя Лашовски, В като Вендета. Аз исках да кажа, те не са ли сестри вече? Не знам. Те верно преминали ли с тази операция, дет си маха чарковете? Нямам представа, не съм се заравил, обаче знам, че със сигурност творчеството им доста е катастрофирало. Да, но в крайна сметка са оставили няколко феноменални... Матрицата беше тяхна? Да, трите матрици и облака Атлас и В като Вендета. Но това не е темата на нашото ревю. Вие гледали ли сте облака Атлас между Аз съм го гледала 2 пъти. И ти харесва? Това не беше ли това с различните истории, деца с сплайснати с Том Ханкс? Да, не мога да кажа, че ми харесва като допада ми да го гледам. Да. Но определено е силен филм, като има много силни моменти, наистина е интересен. Гледали ли сте го? Аз не. Nope, аз също. Сериозно? Няма. Ама, ето нещо интересно, което може да гледаме в бъдеще. Да, темата на... Тази тема. Това е ревю, поне така започна оригиналната идея, ревю на Tombstone. Някъде преди месец и нещо. Да, защото в крайна сметка един от нас тримата ревюиращи малко не можеше да си организира his shit together. Ами мисля, че всички бяхме така до някъде. Да, това е малко универсален проблем с нас. Но бяхме се събрали с идеята да ревюираме Tombstone, защото до сега мисля, че не сме правили нещо на уестърн. Тематика. И това е един от така, може би едни от... не мога да кажа последния уестърн, защото нали, има и уестърн и след това, но като цяло това е едно от последните ура на жанра. И в същото време, нали, освен последните ура на жанра, това е един от филмите заедно с Unforgiven на Клинт Ийствуд, това вече сме го споменавали, които малко премахват тази любовна сага на американския зрител с уестърн жанра. Всичките тези Бък Роджерс, всичките тези хепи уестърн, великолепната седморка. Търсачето на уестърна. По-скоро е своя Дон Кихот на уестърна за, нали... Смисъл, идеята е, че тук просто вече се показва реална... Най-малкото започваме с съпругата на нашия главен персонаж, изигран от Кърт Ръсел, която още в началото виждаме, че е зависима на болкоуспокояващи. Аз вече не ги помня. Нещо, което е нетипично за уестърн жанра. Там винаги всички са усмихнати. Клинкът или дори да са някакви мръсни са, нали... не човеци. В Tombstone има... Понеже той все пак е правен по всъщност действителен случай, доколкото... Да. Черпено е вдъхновение със сигурност. Черпено е сериозно вдъхновение. Той показва Дивия Запад в една по-неподправена форма на плюсове, минуси, тръгване нагоре, тръгване надолу, нали? Този хаос, който обикновено го има в истинския живот. За разлика от класическите уестърни, които правят една малко така героична реалност за събитията. Защото в истинския свят в общи линии някой може да е големия, да се има за голям герой и така или иначе един изстрел го сваля както всеки един друг човек. Сега в Tombstone имаше доста реални неща, първите може би 2/3 на филма. Но последната част на филма, когато разбиваха тези каубоите, бандата, тогава се превърна за мен в класически уестърн, защото имаше пуцане и 20-30 човека бяха отстреляни, нали, в рамките на 10 минути от филма. Аз съм го гледала като дете, само тази сцена помня. С многото стрелби. Аз тук вече съм позабравила, имаше много интересна тривия, защото има един многогодишен конфликт между Кърт Ръсел и Кевин Костнър. По това време Кевин Костнър създава продукция
Филм някакъв, който е по същата тема. Да не биде Танцуващия с вълци. Да не сгреша, може и това да е. Да, или поне имал намерение да прави. Уестърн тип. Не, може би това е друга история, но искал е, сега се сещам, искал е той да участва в този май. Okay. Но така са случили нещата, че правят той е паралелен уестърн, който е неговия, който е супер хит. И реално заради Кевин Костнър, костюмният дизайн на Том Стоун остават почти без никакъв ресурс. Тоест, уния взимат всичко, заграбват като костюми и тия се налага да правят... Кажеш, че едно студио ги е правило и... той има ограничени възможности като костюмен дизайн и тия се е налагало да правят някакви еквилибристики, за да си облекат актьорите. Интересна тривия. Да. И някакви такива много интересни търкания имало между двамата. Всъщност сега човек като се замисли е доста трудно да направиш саплая, нали, това, логистиката на заснемането на един филм. Като започнем от костюми, като започнем гримьори, осветление, нали, сценичните площадки, където се снима всичко това, нали? Аз даже мисля, че можем да отидем една идея по-далеч и тя е, че през 90-те, да кажем в този период, 80-те, 90-те, нали, по времето на практичните ефекти, нали, всичко е трябвало да бъде гардероб, да има, нали, така, но също така го е имал изградени supply chain. В смисъл, трябва ти костюм за уестърн и декор, готово, имаме го складиран, нали, така. Докато сега, когато сме в ерата на CGI-а, мисля, че много голяма част от тия пропс, от тия, нали... боже на български, как? Декор, сценични... Да, сценични костюми и декор, нали? Е унищожен, изчезнал, ненужен, изхвърлен и така. Мухлясал, забил някъде, така е, да. Какво друго за филма като информация? Какво аз съм забравила вече? Ако не се лъжа, Кърт Ръсъл до голяма степен поема правенето на филма на свои рамена. Да, участва в режисурата. Участва в режисурата, участва по-скоро дори в подготовката на снимачния ден. Прави заедно там с режисьора отделни сцени и така нататък. Но той до смъртта на режисьора не говори особено за ролята си във филма, като такава. И след като човека се споминава, Кърт Ръсъл си позволява, нали, да каже, че в крайна сметка той е изнесъл филма до голяма степен на собствените си рамена. Ограничил е голяма част от своите сцени, за да могат останалите актьори малко повече да блеснат. Кой беше второстепенния? Сам Елият, вечния каубой. Да. И след вече смъртта на режисьора той си позволява да каже, така и така, нали, аз този филм в общи линии го направих, защото не е искал при живе да му сваля от реномето на човека, тъй като филма става успешен, нали, хората го гледат, става класика. Но е интересно, че в общи линии тук по-скоро актьор е имал супер ниско его, вместо обратното, което очакваме, нали, с хора с той все пак като сизънт актьор е знаел, че ако филма е структуриран по този начин и неговите сцени преобладават, че самия филм няма да бъде изграден правилно и няма да има същото усещане. В смисъл, че зрителя няма да се свърже с останалите актьори, които също са силни и добре подбрани и всички изиграват много хубаво ролята си. И аз тук искам още веднъж, нали, да се върна на това, че точно скъсването на тази любов с Дивия Запад. Те отиват в града Тумстоун, трима братя, които са трима бивши рейнджери, тексаски, ако не се лъжа. Нека да ги наречем такива шерифи. Шерифи, да, за най-просто. И те искат да започнат нов живот, искат да се откъснат от всичко свързано с закона, защото в смисъла с неговото enforcement. С тежестта, която закона има. Защото, нали, са се опазили живи, а Дивия Запад в този момент е бил опасен. И в крайна сметка този град ги завлича, тяхното име ги завлича обратно в цялото нещо и така губят единия брат, в крайна сметка се стига до това и Кърт Ръсъл, нали, неговия персонаж, нали, Уайът Търп, преживява своя такъв катарзис, че в крайна сметка не може да избягаш от това, което си.
И се връщат на седлата, разпасват оръжията, нали, почват да раздават правосъдие. Филма за мен е сниман много хубаво. Филмът, кастът му е достатъчно добър, достатъчно убедителен. Той е доста такъв звезден каст, защото всичките са силни актьори. Да. И филмът така интересно предава нещата. На мен ми беше приятно това, че във филма нямаше... Да? На мен ми беше приятно това, че във филма нямаше някои от твърде така често срещани така каубойски клишета. Тоест главните герои първоначално се дърпаха, правеха неща за пари, не се занимаваха, нали, с... Актьорите, смисъл персонажите изглеждаха believable. Да, можеше човек да реши, че те са истински хора. Да. И когато вече нещата между тежките характери на хората в този град се сблъскаха, сблъскването изглеждаше сравнително реално. Защото тези, които се водеха, че, нали, не са особено добри, те не бяха особено добри хора, но не ги бяха представили като комично зли. Бяха ги представили просто като една топа неприятни индивиди, без да ги правят комично лоши или нещо. Моралът на Средния Запад. Да. Малко... Да. Интересен. Хареса ми, че нямаше толкова от тези класическите за уестърните стендов, дето двама стават такива, нали, гледат се в очите по половин час, като както беше в имало едно време на Запад. Нали, макар че там отново беше заснето много хубаво, но все пак се е превърнало. Беше Док Холидей и Джони Ринго, нали, разправията между туберкулозния лекар и бързия пистолеро. Но там това нещо не можеше да бъде избегнато точно заради това. Билдъпваха се като двамата най-бързи стрелци, еготата им се сблъскваха и това беше логическия завършък. Но пък и там развръзката беше в общи линии в рамките на 5 секунди, нали, един умря просто. Имаше едно нещо, малко тривия за филма. Когато става първата престрелка, преди вече да започне истинската война, когато отиваха да ги разоръжават да им вземат оръжията. И единия беше заплашил другия. Мисля, че бяха заплашили и Док Холидей с нещо, че ще го убият. Той в общи линии имаше една фраза: "It will be a daisy if you do." Ще бъде детелинка или, нали, ако го направите. Да. Което е истински цитат от действително събитие, което се е случило там. Той използва тая фраза "It will be a daisy if you do", и след когато застрелва Джони Ринго, казва "You're no daisy at all", нали, въобще не си детелинка, не си... Така че някои от тия неща, Амиел Хъкълбери, което спорехме дали съм Хъкълбери Фин или е Хъкълбер, човека, който носи ковчега и така нататък, нали? Някои неща са хванали от времената, те не са ни ясни на нас, защото са били неща, които хората са казвали по онова време. Диалектизми такива, които са били част от културата в този период. Затова ми е трудно да гледам уестърни, защото ми е много далече като култура. Западния... Аз малко винаги съм харесвал уестърните, но тези малко, една идея по-реалните уестърни, да кажем, нали, защото тези прекалено комичните и прекалено клишетата натоварват, тежат. Честно казано, дори много харесвах уестърните с Бъд Спенсър и Теренс Хил. Спагети уестърните. Те повечето, между другото, по-добри уестърни са спагети уестърни. Ама те са по-интересни сякаш. Са много в спагети уестърните има повече хумор. Да. Защото италианците имат усещане към театралното. Да. Докато истинските уестърни, те са тежки, по-драматични, там има малко. От друга страна, трилогията за доларите, нали, един пробит долар за няколко долара повече и кой беше третия? Лошия и злия. Те са пак спагети уестърни, както и имало едно време на Запад с саундтрак на Енио Мориконе. И те не са никак комични. Той е оригиналният Джанго. Това го гледахме, Всичко е, Между другото, ако не знаете, Джанго на Куентин Тарантино всъщност е, как да кажа,
омаж към... Типичният Куентин Тарантино филм. Аз виждам нещо, то ми харесва и го правя наново по моята. Той всичко, което прави е точно така. Изменя някаква супер известна продукция и я изменя както на него. Трудно е да прецениш за Тарантино дали прави омаж на нещо или буквално го краде. Нали, малко е... то нали се казва, че най-добрите артисти крадат директно. Точно това, ако решите да гледате оригинала на Джанго, търсете Джанго се казва от 1966 година с Франко Неро там играе главната роля, което е интересно, че в новия Джанго, това сега си спомних, мисля, че там когато Джанго и... Имаше камео. Да, точно, и персонажа на този Кристоф Уолтс ли се казваше? Да, Кристоф Уолтс. Не помня как му беше персонаж. Окей, няма значение. Както и да е. Отиват при персонаж на Леонардо Ди Каприо в плантацията и там имаше нещо като бар. И там имаше един, ако си спомняте, с прошарена коса с акцент, който беше с бинтовани ръце. Ами това е самия Франко Неро и бинтованите ръце са препратката към края на оригиналния Джанго от 66. Добре, какъв е кефа на тия препратки? Добре, да, там е препратката. И? Това не мога да разбера. Не знам. Франко Неро е в... Да, моят въпрос беше за тия референции, препратки. Добре, и какво? В смисъл, защо целият свят се кефи на референции, които са от нещо друго? Аз мисля, че Тарантино тук просто е искал да го направи това нещо, защото той самия явно се е изкефил много на класическия... Той е power move да докараш Франко Неро във филма. Попадало ли за тия референции, попадало ли ви е така наречения крясък на Вилхелм Скрим? Вилхелм Скрим е нещо, аз имам своите лимити което почти всички режисьори или дори може би там операторите, тия звукозаписните, търсят момент да го вкарат някакъв писък. То е, трудно мога да го изрецитирам, но е нали, така. Това нещо го набутват в почти всеки един филм и огромна част от филмите като дребен базик. Когато има примерно сцена с много търчащи хора, вкарват някъде този писък и в общи линии те се надпреварват един друг, кой може да го набута във филм и това е като много голям running joke в Холивуд, Вилхелм Скрим, който където може да го набута, го набутва. Ние като зрители не обръщаме внимание на това нещо. Ние много неща не обръщаме внимание. Но мога да ви намеря компилация сигурно от 20 минути с Вилхелм Скримове един след друг. Аз наскоро разбрах, че във всички филми, в които използват тая централа, на която звъниш на полицията, използват един и същи запис от около 40 години, примерно 911 Emergency, 2.5 еди, какво си смисъл? Той е един и същи запис на някаква диспетчерка, която казва едно и също за някаква улица в Ню Йорк. Примерно. Бяха ми попадали също така, че много от вестниците, които се използват в тия филми, са едни и същи. Тоест има някои неща, които... това е паралелна метавселена. Нали? Има някои неща, които се правят, защото това е, както казахме, пропс, нали? Това са сценичния декор и така нататък, но си мисля, че то с времето се превръща във вътрешна шега между хората, които са in the know, нали? Които са вътре в нещата. Аз мисля, че като вътрешна шега можем да направим това хора, които харесват сериала Приятели, да им махнем това лав трака. И да видите, че базиците им са... Ужасно, другото, което правят е, примерно като има лъвове или той е лъва на Колумбия ли? MGM. Метро Голден. Лъвовете не издават този звук. Те използват звук, рев от тигър. Лъвовете издават един супер по-плосък. По-мялкащи, дори по-мучащи по-скоро като крава, можеш да чуеш лъва. И във всички филми, в които някакви лъвове се чуват нали, те не така. Беше ми попадало кратко интервю, още от соц време, говорили са си наши филмови създатели, с американски филмови създатели, представете си. И нашите ги питат, добре, как правите удара? Нали, казва, защото ние удара правим. Чупим пръчка, пускаме звука на опаки, после правим нещо друго, после правим и сплайсват 3-4 звука, докато се получи. Нали, американците казват, нали, в общи линии удряме с обувка на пода, нали, и то се получава горе-долу.
Така че понякога ти има, това добре, че го каза. Имаше една цяла документалка за звуците в класическите филми на Холивуд. Да. Но точно това ми напомни на един момент от там, че примерно имаха една определена обувка, с която се прави звука. Не коя да е обувка. Имах конкретна обувка, която се пази едва ли не като стандарт. Да. Така че това са вътрешни неща на самия котел на готвенето, нали, микса на тая рецепта. За мен е интересно, че в Tombstone нещата се усещаха доста натурално. Сякаш, нали, не са се мъчили твърде много да направят филма. Но най-вероятно е имал своите проблеми, защото, нали, след като съответно е трябвало, нали, да има помощ от страна на актьорите да направят филма, значи не е било толкова лесно, колкото изглежда крайния резултат. Дайте да му дадем някакви оценки, защото имаме в програмата още няколко няколко неща. Ами добре, на мен ми хареса Tombstone. Препоръчвам го за всеки, който е окей с уестърните и така едно солидна седмица, примерно, съм окей с това да му дам. Не е нещо, което ще остане с тебе да го помниш години наред, но е солидно. Зависи. Tombstone на мен ми е в колекцията. Аз харесвам Кърт Ръсъл много. For reasons I can't explain. Той ти е с зодийник. Да, той ми е с зодийник отгоре на всичкото. Аз на това му давам... аз мисля, че 7 е много справедлива оценка за филма. Солиден филм, качествен филм. Моята пристрастна оценка, тъй като не съм любител на жанра, му давам 5, тъй като ме отекчи. Sorry. И сега направо да направим транзиция, защото ние започнахме много от рано да правим Tombstone и много отиваме на следващите съзодийници отново. Сега бягаме пред пръта и направихме филм, който, нали, докато може би дойде празника, вече ще сме оправили ревюто. А именно Die Hard. Умирай трудно. Най-коледният филм. Оригиналния. Аз не знаех, че това се води за коледен филм. Мислех, че е комедия, представете си. После разбрах, че не е, после разбрах, че е. Така, филма... да. Die Hard е в моята златна колекция на всички времена. Юпикай, motherfucker. Защото си фен на Брус Уилис или защото ти харесва филма? Не, мисля, че филма е абсолютен шедьовър. Да. Шедьовър на екшън комедията. Шедьовър е като актьорска игра най-вече. Брус Уилис изиграва ролята съвършенно. Аз при него, в неговата игра на Джон Маклейн нямам забележка. Ама не, аз съм го подценявала. Брус Уилис се оказа, че тотално се впуска в ролите. Той наистина изчезва в тия герои. И между другото, имайте предвид, аз мисля, че е посредствен актьор. Това е първата мейджор роля на Брус Уилис, защото той преди това играе в един сериал, където играе такъв малко нескопосан детектив, базикчийски. Да, той си е базикчия малко като излъчване. Но между другото, ако искате такъв екшън комедия, Брус Уилис, с Брус Уилис, трябва да обърнете внимание на... Пети елемент, не знам. 12 маймуни. Това не е комедия. Как ще не е комедия? 12 маймуни е тежък филм, what the fuck? Не ли беше ли комедия? Не, имаш пътуване във времето и такава пандемия, която изтрепала човечеството. Аз така си го спомням с... Girl, what the fuck? С Брат Пит и Брус Уилис. Нямаше нищо... Не? За мен това, което филма го прави хубав и е такъв показателен за 80-тарските екшени, които на мен са ми лично близо на сърце. Ще се сетиш и ще го сложим. Сетих се. Исках да кажа извинявай, че те прекъснах за The Last Boy Scout. Окей. Много там той играе 100% майтъпчийска, детективска роля. Филма е изключително много добър, също в златната ми колекция. Вау! Това беше котка. Така, относно Брус Уилис отново, понеже ти е със зодийник и злодея, наистина браво за злодея в Умира и трудно, Алан Рикман, който
Много харесвам. Един герой е толкова силен, колкото е силен злодея, срещу който се бори. Аз лично много харесвам. Някой казва, че е слаб злодей. Модерните филми страдат от това, че правят героя прекалено силен и се чудиш какво е усилието героя да победи злодея. Ханс, Алан Рикман, първо, че са съзодейници, той е риби, Алан Рикман, е студената полярност на Джон Маклейн. Топлия американец, персонаж, високопарния социопат, който е бос, който е с гранатите, с такова, срещу студения немец, който е с костюма, с студения стоманен глас. Това аз лично го започнах като развиване за 80-тарските екшени. 80-тарските екшени, докато хората първоначално, нали, всеки гледат, че са нисички като форма на забавление. Оригиналните 80-тарски екшени всъщност показват героите като раними и смъртни хора. Маклейн го биха като тупан през целия филм и най-накрая едва ми излезе от сградата. И между другото, онази много готина сцена, в която, нали, she's in the fenster, shoot the glass, и Маклейн трябваше да тича с нарязаните крака. Което е много лека препратка, защото преди това Маклейн беше хванал Грубер без да знае, че Грубер е Грубер. Грубер го видя, че е бос. Поговориха се, изпушиха една цигара, малко след това стана престрелката и Вилан, нали, злодея, намери слабото място на героя и вместо да успеят да се го издебнат, да го застрелят, те изпотрошиха всички стъкла, за да си нареже краката той и съответно по-натам в самия филм той беше, нали, куци трудно подвижен. Нали. Но това показваше едни дребни препратки, че когато са снимали филма, тези моменти хубаво се връзват един с друг. Да, и са им обърнали внимание. И ти като зрител ти ги виждаш подсъзнателно, дори ги хващаш, не ги хващаш съзнателно, обаче тогава филма прави повече смисъл, докато го гледаш. Примерно мина покрай един плакат с едни разголени мадами на 2-3 пъти. Нали, това беше някакъв контрапункт и всеки път гледаш. И единия път им остави целувка така. Това му показа, нали, до някъде персонажа какъв типаж бъзеклиен. Защото то малко сюжет е от този тип затворени на едно място заложниците. В смисъл, тия елементарните сюжети, в които просто имаш някаква терористична група, която взима заложници и това е. Outlast, нали, избута и нещата. Беше обърнато и интересно точно това, че каза за тероризъм, когато, нали, чакаха екипа на ФБР и в крайна сметка, нали, кой каза, че сме терористи, когато Ханс Грубер казваше, те всъщност бяха отшли за да оберат тези акции. Едва ли не се представяха за терористи, за да печелят повече време, отколкото просто да кажат, ние сме действителни обирджи, нали, нямаме никакви, кой знае какви други амбиции. И забавното беше, извинявай още веднъж, че когато дойде екипа на ФБР, нали, да преговарят с терористите. Унази сцена не случайно беше сложена там, където електротехникът казваше, че може да спре електричеството локално, но те бяха такива, не спираш за целия там квартал електричеството и това позволи да се отключи сейфа. Нали, това беше коледното чудо за лошите. Дойдоха в ФБР и казаха, ние сме агент Джонсън и агент Джонсън. И окепезиха още нещата. Те всъщност показаха, че добрите всъщност не са добри. ФБР бяха, ще загубим 20-25%, аз съм окей с това, нали? От заложниците. И всъщност най-накрая те бяха едни от малкото, които загинаха. Техният хеликоптер, нали, се разби. Филма в общи линии беше филма за клейми, което е рядко срещано в днешно време особено. Филма за клейми агенциите. Държавата, нали? И това play by the book, нали? Направи го както е по инструкция. Един-двама такива дребни полицаи, нали, които всъщност бяха такива неопятите герои на... Обаче мен ми направи впечатление и тия супер много клишетата. Всичките. Лошия немец, японците предприемачи, така, завършили в някакъв престижен колеж, корпоративната дама разведена с главния герой, някаква мадама такава, те са отдалечени в брака си, накрая се събират, на сайдкика
черен афроамерикански полицай, такъв полеви полицай. Да, бъди коп, да. Бъди коп, който си разнасят базици с това. Момченцето в лимузината. В смисъл, всичко това някъде съм го гледала. И според мене, Die Hard е точно на границата. Той е внук, последния внук от фамилията на старите екшени от 70-те и 80-те и е дядото на новите екшени. Да, модерния екшен. Това е първият модерен екшен. Модерния екшен останаха експлозиите и мачо, нали, проявленията, обаче загубиха ранимостта на главните герои. Да. Защото, както казах, Маклейн от началото до края, във всяка сцена, той се справяше, но всяка сцена му взимаше нещо от способностите. Да, но ми хареса, че наистина е човек и че Брус Уилис не е някакъв супер някаква бабанка типа Крис Хемсуърт. Ти каза, че Брус Уилис в него има нещо малко по-комично, което аз го разбирам, защото неговите еквиваленти по уния години, да речем с Силвестър Сталон, Арнолд Шварценегер и така нататък. Всъщност ролята тук за Die Hard, както неведнъж сме казвали, е била всъщност за Арнолд. Да, но той е отказал, да. Но за мен тези, примерно двамата, те се борят кой ще бъде как да го кажем, кой ще бъде по-перфектен. Говори за Слай за Арни. За Слай за Арни. И те даже имаше едно интервю с Арни. Казва, кой ще убие повече хора. Мисълта ми е на Слай и на Арни. Екшън геройстването им. Те са далеч по-непробиваеми. Те не излизат от битките с особено много щета по себе си. Не биват удрени много често, нали, в лицето. Те са герои, които, може би с Слай там с Роки едно друго, но те са като цяло герои, които... Роки не е екшън, брат. Които са малко супергеройни, не знам как да го кажа. Хипергеройни. С Арнолд и с Слай, с тяхната, така да се каже, война, кой ще бъде по-екшенестия, имат over the top ridiculous екшените. На Арни, ако гледаш Командо, това е квинтесенцията за over the top one-liner. Командо, дава една сурия в видеоигри, такива джок персонажи, нали, които са базирани на Командо и може би и на... Да. За Слай неговия екшен връх за мен е Рамбо 3. Там отива в Афганистан, взривява цялата руска армия и така нататък. Побеждава хората, нали, хвърля хора в хеликоптерни перки, просто, нали, На Брус Уилис умира и трудно, особено първия. Втория до голяма степен също, третия вече мисля, че са го преориентирали към успеха на смъртоносно оръжие. Защото в този момент точно този White Cop, Black Cop, Buddy Cop история върви много. Да, защото, нали, умира и трудно 3 е Брус Уилис и партнира с Самюел Джаксън. Да, не съм ги гледала обаче. Беше ли Уесли Снайпс? Кой беше Уесли Снайпс? Не, Самуел Джаксън. Уесли Снайпс е някакъв друг. Блейд. За най-лесно. Оригиналният умира и трудно е мисля точно това. Изключително изчистената есенция на екшена, хвърлена една сериозна щипка комичност и, както колегата каза, ранимост на персонажа или човещина, или човешки качества. Нали, той не е перфектен, той не е килинг машин. Той е едно обикновено ченге от Ню Йорк и просто Брус Уилис, Мел Гибсън, има няколко такива, които може би не са A-tier екшен герои, те са малко по-B-tier екшен герои, но в тях има нещо по-човешко. По-нормално, по-такова. Интересна тривия тогава за една от финалните и най-интересни сцени, където, нали, Джон Маклейн побеждава Ханс Грубър и той пада, е, че всъщност за максимално реално изражение на лицето на актьора, нали, който играеше Ханс Грубър, не са му казали кога ще откачат куката, дето го държи. И са го пуснали и той затова е, нали, толкова изненадан. Тая сцена ме събуди за осъзнаването, че Матрицата е скопирала това и саундтрака. Още един дребен момент, който си говорихме за дребните моменти. За да падне Грубер, той трябваше да откопчае часовника на жена си,
който й беше подарен от корпорацията, за това, че тя е станала някакъв изпълнителен директор. Добре, това е символично, беше такова стилово показване всъщност, че той, нали, я освобождава от това, нали, за да се върне едва ли не при него. Имаше такива дребни моменти в целия филм. И в крайна сметка в нито един от последващите филми те не се събират. Явно тази динамика се е харесала, нали, защото има Интересното е, че във втория филм нещата се развиват последния начин. Той чака да се прибере за празниците на летището, тя е в самолет и всъщност хайджакват летището и казват, че ще разбиват по един самолет, ако не са им whatever. И мисля, че в един момент просто тези създателите и хората, които пишат това, си казали: никоя жена няма да издържи 2 пъти на такъв кошмар. Нали, да се бори за живота си. В смисъл, Джон Маклейн е малко прокълнат в това нещо. Него белята винаги го намира. Те малко там вкараха такива моменти като в Air Force One, нали? Това ще да ви кажа, малко ми звучи като Air Force One. Да. Което е... Не. Но вижте, това всъщност много помага на един филм, защото когато не си затворен на едно място, по принцип може да си отидеш. Нали? Защо хората да се сблъскват и да има конфликт, като може да си отидеш? Аз обожавам един определен жанр или по-скоро среда, която се развива в филмите. Когато героите са затворени тип пришелеца. Те са затворени в една определена обстановка. Примерно в един кораб или в един самолет. Или... Има такива филми за самолети, в които са... Повечето ужаси, нали, имат този троп, нали, затворени в кабина в гората. Точно е такива... Много ме кефът и това, нали, в Умира и трудно беше до някъде, така, защото бяха на едно място. Да, в една сграда и то на няколко етажа. Буквално, защото тя беше недовършена. Нямаха възможността да използват. Това много се отплесквам, обаче някой от вас гледал ли е Кубът, The Cube? Гледала съм го, но съм го забравила. Моля те да го припомниш. Беше една сурия произволни хора, които се будиха програмистите ли? Какво беше? Не, може преминаваха... хора събудиха се в един куп и трябваше да се спасат да излязат. И той се отваряше и преминаваха той се движиха парчетата, имаше като капани. Такава стая, като Escape Room, обаче беше дедли, нали, в случая. Да. Аз не си падам по тия филми, защото те разчитат на най-първичните емоции. Не винаги. Аз съм гледала много добри. Примерно той, как се казва, ще кажа глупост, няма да казвам името на филма, защото не знам как се произнася. Минава една комета и минаването комета се съвпада с някакво събитие и попадат в някакви паралелни реалности. В смисъл, ти се срещаш с твоето паралелно, алтернативно аз в къща от среща, която е същата къща с същото парти. И започват някакви безумни събития, човек ти се криеш, правиш друго, правиш се на себе си. Невероятен филм, тук накрая има The Final Girl, нали знаете тази тропа. The Final Girl с белия потник и всичко е леш накрая. Това супер много ми напомни на Bill and Ted's Excellent Adventure. То е комедия. Да, само че е точно това, нали, срещат себе си в бъдеще минало, нали, когато се появяват. Да, excellent. Excellent. Киано, да. Ранния Киано, когато още се усмихва. Киано с паницата, да. Преди да стане избрания. Преди да направи скорост и да се превърне в Die Hard Киано. Киано Ривз в скорост е върха на физическата еволюция. Киано Ривз в скорост е най-добрата му форма. В смисъл, това е... Най-добрата му форма като физика или най-добрата му форма като актьор ever. Прилича на лъжица. Не, Киану Ривз за скорост е the best. Защото лицето му е totally emotionless. Не мога, не знам. Мнението ми съвпада с... Zero emotion. Please, sir, step away from the window. Да, и накрая такива. Бетпан. Докато после вече кариерата му отива в други измерения, така да го кажем. Много ми
щеше да ми бъде изключително много интересно да видим кариерата на Чарли Шин, да се развие, да се беше развила повече и да беше надминала Киану Ривз. Има теория, че са го кенсълнали, че Чарли Шин е бил неудобен и са го натопили с всичките тия неща, за които говорят за него. Чарли Шин няма никакви спирачки. Чарли Шин има 90-те, края на 80-те, началото на 90-те един военен. Има един филм с Клинт Иствуд, където са ченгета, които такива хващат картивс. И имаше един, който съм запомнил, казваше се The Getaway или нещо такова, където открадна една кола с собственичката и вътре и докато се опитваха да избягат от полицията през някакви щати, създадоха такава емоционална връзка, в смисъл харесаха се. И след това кариерата му някак си изчезва. Да. Българският зрител имам чуш, че го познава повече от сериала там Двама мъже и половина. Добре, нека поговорим. Играе себе си. Да, след Умира и трудно, нека поговорим за съвременния екшен герой. Как виждате инкарнацията на съвременния екшен герой в последните години? Трули съвременния екшен герой. Екшен героя, който съвременен и мога да му дам прозвището екшен герой, това е Чакълчето. Скала. Дуейн Джонсън. Ама той не е ли комедиен герой? Той е комедиен, но екшен. Участва ли в екшени? Има много екшени. Просто те не са му толкова, как да кажа, вървежни или толкова известни, както тези по-комедийните филми. Защото, изключая Бързи и яростни, където той, там имаха разни такива майтапи с Вин Дизел, кой е по-фемали и кой е по-напомпан и така. Той е извън филма. Има това нещо. Имаше разни там, като едно Walking Tall, имаше едно Unstoppable, където играеше там бивш затворник. Имаше един, дето беше в един небостъргач, като умира и трудно там скачаше от един на друг небостъргач. Но те са толкова, как да кажа... Over the top, unbelievable, cheesy. Буквално ги усещаш като класическите Арнолд неща и мисля, че нарочно са направени... Ама знаете ли как ги усещаш? Нарочно са направени така. За мен неговите филми на Дуейн Джонсън, му усещаш филмите, те все едно, че примерно са хванали 80-тарски екшен и са направили увеселително влакче, което минава през екшена и ти се возиш като зрител, ядеш пуканки на увеселителното влакче, гледаш отделните сцени, обаче не ги усещаш. Как да го кажа? То тип филми, в които просто си цъкаш на телефона и го гледаш в Netflix. В смисъл не може да ти хване като старите модерните екшени за мен кардиналната им грешка е, че правят героите си прекалено героични или ги правят някакви антигерои, които са абсолютни копелета. Или ги правят прекалено прости човек. Аз мисля, че екшена, като работи през 80-те, защото е ново. Защото е действителността, да кажем, действителността в смисъл, защото засяга някакви проблеми там свързани с това, защото имаш тези супер звезди, които са, имената им са по-големи от персонажи. Като видиш Арнолд, ти знаеш, това филм с Арнолд, ще го гледам. Така, този тип неща. Сега Скалата също се опитва да го догони, това и в голяма степен го догонва. Той е световна звезда заради кетча и така нататък. Но времената са други и в момента, ако филмът ти не е хибрид между екшън, комедия или екшън драма, Марвел. Не. Например, като този, в който Клинт Иствуд беше режисьор и го даваха тук преди време, го гледах Снайпериста с Брадли Купър, който е по действителен случай и той е екшън, той е снайперист там в Ирак, връща се, страда от това заболяване. PTSD. Това нещо. И в крайна сметка тъкво се излекува и решава, че ще помага на други ветерани и оправя живота си и един от другите ветерани го застрелва, because... PTSD. Да, това са теми, които и тук имаш екшън, драма, който много добре се вписва и става солиден филм. Не можеш вече да имаш чист екшън, просто е unbelievable. Аз ще ви кажа едно изключение, което ми направи изключително добро впечатление, въпреки че той е Крис Хемсворт от Тор. Говорихме си за него преди известно време. Те са два филма на братята Русо, Extraction и Extraction 2. Значи, обаче, не знам, не е сценариста. Някой от хората, които прави филма е хореограф на екшън сцени, бойни сцени. Не знам.
Okay. Не, е такова каскадьор, нещо такова. Значи тия филми наистина са Мани Джон Уик, наистина са много добре направени. В смисъл, той Extraction е понятието за това имаш агент, този, той е тотално прецакан от всеки случаи, които е решавал, които го пращаш да направи Extraction, т.е. да извлече от някаква невъзможна ситуация някой. Да, това малко ми напомня на Eraser на Арнолд Шварценегер. Не знам, сигурно има нещо подобно някъде в историята. Eraser в общи линии, той играеше такъв агент, който отива, нали, да кажем, ти ще бъдеш свидетел по някакво дело и те взима, сменява ти личността, така и неговата работа е точно това, да те извади от каквато и да е ситуация и да те направи нов човек някъде, докато ти мине дело. Може. Аз ще кажа нещо само много набързо и то е, че всъщност зрителя, модерният зрител не може да преглътне или не може да асимилира, за него е прекалено повече от един екшен филм, да кажем, на 2-3 години. И за това не случайно имаме, добре спомена Джон Уик, защото това ме подсети. Джон Уик е екшен филм, тотален екшен филм, такъв unapologetic екшен филм. Джон Уик е unapologetic, такъв класически екшен и въпреки това хората го харесват, защото Киану Ривз много добре в това си амплуа се вписва в нещата. Той малко като Константин го играе, малко като Скорус, нали, всичко като Нео, точно така. Малко е загадъчен екшен герой, в смисъл не знаеш всичко за него. Това му е чара на Киану. Мистерията, точно мистерията е малкото нещо, което там прави нещата да работят. Просто е слаб актьори и залагат на това. Другия интересен, малко по-рано такъв филм е Taken. Който изведе... Ама човек първия, после вече има Taken 18, сериозно. И там им беше грешката. Защото първия Taken изведе този Лиам Нисън, много неочакван той стана най-голямата екшен звезда на Дърти. Изведнъж. Вместо да измислят нещо ново, ще ти отвличаме жената, дъщерята и не знам всичко. После тебе ще те отвлечеме, тебе трябва да служа. Интересно е, че режисьора, който да кажем е направил Taken, е направил класически екшен. И с Лиам Нисън е сработил. Но после е направил класическа екшен трилогия, четрилогия, което е грешка. Грешка е по всеки един начин, просто който го погледнеш. Пускай нови светове. Екшена работи има веднъж. някакви ограничени сценарии за тия екшени. В смисъл, то не може всичко. Не, искам да кажа, Predator, нали, с Арнолд е невероятно добър филм. Неочаквано, мега брутално добър филм. Добре. Великолепен е. Predator 2 с Дани Голвър. Predator 3... Менлиест хендшейк. Няколко, нали? Не, в първия. Там е с този Карл Рив. Човек, никой не им знае имената на тия. Просто са някакви... Той играе Аполо Крид в оригиналния Роки. И въобще в Роки трилогията. И другото, което не... Единственият всъщност екшън, който работи като трилогия е може би Die Hard, но... И Борн. Борн, ама и той е повече шпионска история. Аз щях да кажа... епизодични разни, но... Не. Борн е отделно мисията невъзможна по-скоро. Да, мисията невъзможна и другото е смъртоносно оръжие. Смъртоносно оръжие работят всичките му части. Не съм ги гледала, аз просто наистина не съм толкова навътре с екшъните, защото знаете, че не съм моята чаша чай изцяло. Но сега се замислих за мисията невъзможна, че хора след Top Gun той пусна мисията невъзможна, последната. Последното издание. Което ме навежда на мисълта да споменем нашето момче в първите сцени. Бахаров ли? Човек, заради този спрях да гледам филма. Що не си махне гадния акцент? Защото не може. Нарочно ли го прави човек? Не, просто толкова си може. Толкова си може. Всъщност, чуеме, аз мисля... Той играе руски... Ама все пак човек аз мисля, че са му казали, чудесно, ти си, нали, източноевропеец, имаш този руски акцент и той гледа с този зомбирания поглед. Знаеш, аз мисля, че понеже голяма част от зрителите на Холивуд са американци, мисля, че там, без да искам да обиждам никой, IQ-то е паднало така до някаква степен. Мисля, че дори да им изкараш
дет се казва виетнамец с семи-източноевропейски акцент, ще го помислят за руснак. Is generally Russian. Имам чувство, че ако погледнеш на картата за тях, всичко от Германия там натам всичко от стената, немската стена е Russian. Да. Така че разбирам в някаква степен, но ние като го погледнем, знаеш кое е тъпото? Че ние като го погледнем, аз като го видях това нещо, като започна този филм, очаквах от Том Круз филм повече. И това ми напомни на последния, Expendables на Sly, където беше сниман в София и половината актьори бяха българи и бацаха точно на този развален английски и то беше нелепо Даже всъщност някой мисля, че говореха на български, защото това минаваше за руски. Да, има ги тия, shit, man! Те ги мешат там Игор, Куриленко, не знам си кой. Chief of the Watch. И направо. За мен е дори като дете. Срам, направо не когато гледах, да кажем, Рамбо филмите, всичко много ме кефеше. Стрелбата, нали, якия напомпания баца, Рамбо такова, отива, освобождава заложниците, всичко така. Но супер много ме дразнеше още тогава, например, когато кажат идва руския хеликоптер. Примерно. Така. И руския хеликоптер всъщност е американски хеликоптер, всъщност е най-известният американски хеликоптер с една петолъчка нарисувана и залепени фейк крила отстрани. И дори тогава като дете знаех, че това е няма да се върже. И сега уважавам, когато филмите си последват нещата и имат истински пропс. Много по-скъпо е, много по-такова и така. Въпреки, че съм антигеройски филми, едни от тия Марвел нещата, вече ще ви излъжа кой от хилядите филми беше, но сюжета беше, че това се случваше някъде в Русия и някакво семейство бягаше от някакви апокалипсиси и там други глупости с един раздрънкан Форд в Русия. Да, американски пикап в Русия. Така, нали, съответно, това са го писали и са го преписвали, най-вероятно оригинално семейството си е било някъде в Америка, после са сменили сюжета, обаче не са направили... И буквално са имали CGI модела за раздрънкан пикап и са били факят и той отдолу. Нали, всяка една ласка можеха да сложат, но не. Нали. Има друго мен, например, което ме дразни. С Анджелина Джоли имаше един филм, който буквално там стреляха едни куршуми. Дето завиваха покрай това, какво беше това? Да, някакви такива прости. И там имаше една сцена, където бяха в Русия с този, който се осъзнаваше като супер такъв там с тия куршуми нинджа. И с една лада тя стигна някакъв влак, засили се, удари се в него, нали? Беше ридикилес. Това беше толкова нелепо и несериозно. В случай ни взимат, послагам общ знаменател на източна Европа, ни взимат за някакви наистина неандерталци. Защото, например, е лесно. Един от любимите ми филми с практични ефекти, които бяха направени добре, един от Джеймс Бондовете, с Пиърс Бросън, който мисля, че беше GoldenEye, дето е в Русия и имаше онази сцена, дето разбива една от стените на Кремъл с танка и премазва коли. Това е ужасно. То е too much, но всичко отговаряше, как да кажа... Поне машините си беха оттам. Да, усещаше се като действително... Спомням си времената, дълбоките времена на Пиърс Броснан като Бонд. Всичките ни майки беха влюбени в Пиърс Броснан. Да, ние всъщност... Смятаха, че той е ултимативният Джеймс Бонд. Ние всъщност трябва да направим, може би, едно обсъждане за различните Бондове през годините. Ето това е да направим едно издание на нашите ревюта за Бонд. Да. Защото Шон Конъри има какво да ни каже в началото, нали? Шмака ломът. И така. Шон Конъри Да, Конърито е интересен. Въобще всичките... Ти знаеш, че той е дел. Наистина? Да. Не във всичките ли Бондове биеше някакви жени? Странно, той в живота го прави. Бонд започва с дева и завършва с риби. Риби ли? Хора, наистина Даниел Крейг е толкова противоречив Бонд. Всички мислят различни неща за него. В началото са го спуквали от базици, че ще е много зле Рус Бонд и всичкото това нещо, но аз смятам, че той е най-добрият Бонд. Играе ролята си, като изключим последния филм,
където смисъл самите... Той не е виновен. Да, точно това искам да кажа. Той е сключил договор за много години. Райтерите и сценаристите са решили да приключат Бонд, защото не е там politically correct. Значи, определено за съвремието Даниел Крейг е много добър Бонд. И мен наистина много ми харесва. Тия другите са вече някакви... Няма смисъл да ги коментирам в момента. Роджер Мур и Тимоти Далтън. Просто е... Роджер Мур. Не, абсурдно е. Просто Шон Конъри е оригиналния сам, наистина. Така. Това за друг път. Да, за друг път ще... Имаме какво да кажем там определено. Да. Относно мисията, не го догледах, просто защото се отвратих в началото. В смисъл, поевтиняме всичко, като чух нашия човек. Да. Много ми беше гадно. И не знам, това може би се заслужава да питаме в английската част на интернета, дали са усетили това нещо. Или само нас се ни прави. Или ние като българи сме експлодирали ние просто сме повърнали. Бахаров! Първо ще ни чете морал и не знам какво. Бахуров. После ще потъва с подводници и с Том Круз. Нали го знаете това меме? 10 години продава билетчета на отчаяните българи, пусне прошарено голти и почва да дава морал. Да чете морал, да. Да, абсурд. Не знам, защо сме така настроени към нашите хора, просто не мога да ги приема. Защото десетилетия от посредствено кино са ни отвратили от това да гледаме нашите. Между другото, той си е пробил доста след Game of Thrones, супер много продукции има с него, той доста участва в екшън филми. Да, обаче си остава вечният треторазреден актьор в тия филми, които спрямо България, спрямо България е голямата работа. Не, виж, от друга страна, Бахаров си е изградил тази, как да кажа, като Слави Трифонов персона. Да, този signature Бахаров стил. Нали, като погледнеш Том Круз, знаеш, че е Том Круз. Като погледнеш Слай, знаеш, че е Слай. Знаеш какво да очакваш. Като погледнеш Бахаров, знаеш какво да очакваш. Той навсякъде го играе като он от под прикритие персонажа му, не знам как се казва, така и не съм гледал този сериал. Иво, Пешо, who the fuck ever this guy Не, в под прикритие най-дебилният актьор е той главния. Ивайло Захариев. Дето играе самия полицай под прикритие. Какво искаш да кажеш? Моля те. Не знам, знаеш ли, мен под прикритие малко ми напомни на ония сериал края на 90-те, началото на 2000-та, руския Бригада. Дето всеки уважаваш себе си батка, който работи като сотаджия, има мелодията от Бригада на телефона си мен. Точно тази мелодия, като бях на командирована в определено село на работа, още в училище, и пазача в общината му звън на телефона с тази мелодия. С Бригада. Да. И за мен и продължавах да не мога да разбера. Сега хората седат и гледат. Защо го гледат? Примерно, защо гледат под прикритие? Още го гледат, малките го гледат. Защото олицетворява българската действителност. Какво ме боли мене за българската действителност? Аз живея от този шит, аз го виждам това всеки ден. За какво ми е да ги гледам ти олигофрени също и по телевизията и да съм такъв? Даже по-излъскано. What the fuck? За какво ми е това? Що не направят сериал, в който примерно аз много се кефех на един филм, много ме кефеше, как един детка там изнасилиха внучката му, трима такива копеленца, дето единия беше син на началника на полицията, другия на кмета, не знам си какво, безнаказано си тръгнаха, дедата се ядоса, взе един снайпер и ги издуха по най-бруталния начин, прикривайки следите си, ще направят такъв филм. Примерно някой как убива мутри политици, това ще ми е много интересно да го гледам, че го гледам с кеф. Даже деца казва, че си вземем шапка, така ръкавица, че сложим такова каска с 2 бири и ще бъдем следващия епизод, плиз. Това ще бъде революционен филм. Но не, трябва да гледам Бахаров и кухта и не знам си какви там. Как гангстерен. И най-тъпото е, че после правят някакви тип рап чалга парчета от сорта на куката. В смисъл, кой се кефи на това? Кой слуша рап за куката? Човече, това да си мутра или гангстер е може би
огромното падение на душата на един човек, което може да му се случи. Това е клише, но то е реалност повсеместна. Да, реалност е и тия хора трябва да се погледнат в огледалото и да разберат, че са безмислени. Те са безмислени. Те са скандално тъжни. Fuck them. Fuck them от всекъде. Както и да е, отклоних се такова на философска тема. Те са млади клонинги на бащицата. Да, брат, и нека като ми каже, искам да съм силен като тия групировките или... Нали знаете това меме с бащицата, с Тикфун, аз съм, какво беше, здрав, силен, има една страница... Знаете там, дето играе в футбол? Има една страница във Фейсбук, класически българи. Просто там е събрана карикатурата на Батка, Чичак, Псевдомутра. Всичката тая помия е събрана в тази една страница. Пълна с просташки мемета. И истината е, че това е действителността и аз нямам нужда да ги гледам тия работи. И не разбирам хората да гледат под прикритие, ама наистина. Сега пак е модерно, нали ти казвам, тинейджерите го гледат. Пак е популярно. Не разбирам защо хората гледаха и ония домашен арест, който беше пък другата крайност, пълно копия на американски сериал с Лав Трак. Да. Всъщност, като се замислиш, ние нямаме един окей сериал в последните години. Войната на буквите се опита да излезе, ние зациклихме на някакви епизоди и щехме да си прережеме вените. Да, това беше скандално. Jesus Christ! Казахме, мисля, че в последното ревю споменахме, че примерно аз сега гледах на последно Хана Спарух, 3 части. Jesus Christ, man! Филма е изключително мега добър, актьорската игра е на ниво, всичко е супер, бе! Викам, бе, България... Може би ти го казваш от носталгия, така както сегашните 12 годишни гледат под прикритие. Няма носталгия. И няма носталгия поради проста причина, че тогава да кажем някакви... Айде, окей, сега можем да изпаднем в някакви дебати, колко исторически достоверно е, нали, сега, кой им е бил тогава консултанта на историческа тематика и как са го пресъздали. Мисълта ми беше друга, аз изхождам от другаде. Че актьорите, нали... Окей, ти си, примерно, Хана Спарух. Не се държиш като всяка моя дума ще бъде казана с най-голямата тежест, защото рода продължава натам. Аз съм вашият крал. Човека говори нормално пред близките си. Говори с респект пред ханския си съвет. Като излезне пред народ да си вика, нали, защото реално трябва да вика, за да го чуват 700 човека по-назад. Нали, всичко се връзва, всичко върви, няма Може би тогава не са страдали от тая колективна галюцинация, която просто си представих, поне споменахме Бахаров, ако Бахаров играеш Хана Спарух. Той по-скоро трябва да играе Ксеркс в тия на персийците. Защото гледа мръсно, нали, и мърмори нещо. Да, човек, това ще да бъде такава пародия. Това е невероятно. С вас правихме ревю май или поне гледахме този филм Комбина. Да, с Иван Иванов. Ама реално замислете се, под прикритие е Комбина. Да. Почти същото е. Да, но Комбина, окей, беше преминал под моя радар, аз не съм го гледал по една или друга причина. За 80-тарски филм, сниман в комунистическа България, с всичките тия работи. Беше на ебати нивото. Да, и виж какви сериозни теми се засягаха. Имаше диалози, в които се говореше какъв е този живот, в който си купуваш баничка и пиеш бозай и нямаш никакво бъдеще и по-добре да се летнеш от някъде. Значи, и оправдаваха сивия сектор. Соца си е позволил да си прави сам на себе си по-добра самокритика, отколкото модерното кино. Така. Аз съм потресена, защото модерното кино не прави самокритика на обществото. То просто показва обществото навсякъде има мутри. Да. И нищо. И повече нищо не казва. Ето вчера, примерно, не дискутира темата, не повдига въпроси, не... Това е темата на киното, по принцип. Да. Ето вчера е било 44 години от смъртта на Петя Добарова. Деца съм убила поетесата, младата на 17 години. Такова, гледах отказ от филм, в който е участвала епизодична роля. Като поетеса в конкурс, която не е допусната, ученичка, която не е допусната в награждаването, което всичкото е било по соцлиния. И накрая казвам, може ли да декламирам моето стихотворение? И накрая той водещия на конкурса казва,
всичко това е фалшиво, никой от вас не е поет, това момиче не му дадохме награда, това общество еди какво, всичко си го казва. 79-та година в филм си е казано едно към едно как стоят нещата. В смисъл, аз се очудих. Да, всичко е било забранено и цензурирано, но как са правили такива филми? Сега възвеличават по-шото. Да, буквално. Ма точно това в този филм беше обяснено толкова цветисто за ценността, защото той каза, нито един от вас не е артист, всички тия 25 награди сме ви ги дали, вие не сте така, това е истинско, стойностно и така нататък. А сега правят на звезди Иво от под прикритие. Това ти е, кои куката са ти role models. Да, бе, мен и в смисъл, аз от под прикритие съм намразил целия каст и съм се, деца казва, зарекал, че повече няма да гледам продукция с тях, защото просто като ги погледна, те са под прикритие. Косама, куката. Да, някакви такива персонажи, дето в реалния живот са комични. Да. Покрихме доста заглавия. Доста филми, доста теми. Да, няма нещо конкретно, което май ни е останало за казване. Не давахме оценка на Умира и трудно да се върне. Солидна осмица, даже нагоре. Към 9 дори. Да, аз му давам 10. Браво, да, той ти е в десетките. Да, максимална оценка му давам, защото е направен с вкус. Така. Направен е с много силен и много подходящ каст за всичките роли. Не натоварваща и в същото време те държи заинтригуван. Добре. И не е класически екшен. Не е такъв малко mindless стрелба и body counter. Има съспенс, има напрежение, има конфликти на различните личности, има развитие на персонажи през целия филм. За мен е една десетка. За мен е в жанра екшен или екшен комедия, това е златния стандарт. Да. Умира и трудно, 1. Добре, аз ще му дам една 6. Естествено. Не защото е по-лош от 10 филм. Отново моето субективно мнение, тъй като не можах наведнъж да го изгледам. Спирах го и го пусках отново и отново, тъй като просто започнах да се обърквам в един момент и почна да ми става прекалено много. И всеки път, като погледнах, виждах едно и също. Но филма е наистина много добър. В смисъл за екшън да му дам 6 е много. Окей. Да. Добре, народа. Беше ни приятно да се чуем. До следващия път, когато да изгледате нашите творения, нашето творчество. Да. И да давате идеи, който има желание да чуе нашето противоречиво мнение. Да, последно един от нашите фенове, дето ни беше пратил от Бразил да ревюираме и ние така го ревюирахме, че сигурно съсипахме на човека желанието. Да. Но това може да очаквате от нас. Не, всъщност много от филмите ни харесват, но не знам, може би тези 70-тарски английски неща някак си ми влизат малко по-остро под кожата. И всеки влог си има пътници, нали? Всеки има. Защото ние гледахме и този Clockwork Orange. Аз го гледах. Аз не. Ти го изгледа първите 20 минути, това ти беше. Изгледа горе-долу до сцената с изнасилването. Да. Ма успяхме да изгледаме оня Ал Пачино. Какъв беше оня? Аз така и не го гледах. Какво беше това, бе, човек? Как беше това? Гей пародията. То ти ни го препоръча. Ти ни накара. И гадното е, че ти не ни каза, че не си го изгледал, а ние го изгледахме. Аз... Всеки по-отделно. Беше тегаво да се гледа. Много беше тегаво. Аз трябваше да го изгледам и бе го планирал за деня преди ревюто, защото така ми се събираха нещата. Но в крайна сметка, вие като казахте, че е too much и е too crazy. Това е от тия... Не знам го да определя Psychedelic 70-те ли е било. Аз си пуснах началото и после тогава нещо стана и трябваше да излизам, защото в началото знам, че гледах докато двама хомосексуалисти се набараха в някаква хотелска стая. Искаш да ни баннат канала пак ли?
Хомосексуалист е напълно справедлив термин. Идеята е, че за да гледаш определени типове филми, трябва да имаш определена настройка. Дали са хорори, дали са социална тематика, дали са екшени, дали са whatever. Така че разбирам, че не всеки филм ще ни пасне просто на вкусовете. Това не означава, че филмите, които не ни пасват на вкусовете, ама ето това е на мен, Die Hard и тия не ми пасват изцяло на моите интереси, ти си странна и никога няма да те разбера. Да припомням ли, че сме гледали поне 5 филма, които не сме ревюирали. Hogfather. Първата част. Nigga please. Гледахме Дракула, който те така и не искаха да ревюираме. Не ли направихме ревю? Не сме, това ми е може би най-любимия филм в целия свят. Не го ревюирахме. Що бе? Направихме ревю. Не сме. Направихме ревю и нещо стана и изтрихме файла. Не сме. Изтрихме файла на друг филм. Направихме ревю и файла се прееба. И тогава направихме ревю на Дракула, защото си спомням, че аз рейджвах за оная плоча там в двора, където изведнъж се беше материализирал някаква катакомба с плоча с двора, дето то Дракула изнасили там една от... Да, не знам вече каква беше, съм забравил. Всичко това го говорихме и после се беше преебал файла. Не помня такова нещо. Файла се беше преебал, направихме му ревю, защото ти много искаше... Преба се видеофайла на... Прецака се видеофайла на Stargate. Възможно. И някой спаси аудиофайла и го качихме и аз го качих с грешната картинка. Имахме още един прецакан, аз съм сигурен, че е на Дракула. 1000% сигурен, че му правихме ревю. Който е прокълнатия за вас филм. Не, аз на Big Fish се тръгнах преди това. Аз го изгледах. Аз няма филм, който да не сте ми казали да не съм изгледал. Ето той е пример. Ти винаги ни прецакваш обаче. Казваш някакъв филм и ти самия не го гледаш. Big Fish беше... Ама това е на мен Die Hard не ми е най-любимия филм, го изгледах. Единственият филм, на който хвърлих кърпата е на Калуян френския филм. Да, ти тогава се отказа, на този филм хвърлих кърпата, не можах. Ние му го ревюирахме, даже имахме запитвания. Да, много позитивно го ревюирахте. Нищо не става това. Ама ти каза, че Big Fish не става. Да, Big Fish не става, наистина. Да. Що бе оставило? That's fun. Ама Big Fish има... Стига с това, защото във всеко ревю говорим за този филм. Окей. Да, може да си кръстиме канала Big Fish. Ама трябваше With the biggest fish. Телка трябваше има кой е the big fish от всички. The only the two fishes, the fish. Кой друг не сме? Гледахме Далеч от безумната тълпа, не го ревюирахме. Гледахме... Ама там нямаше кой знае какво да каже. Пак го бяхме заложили. Ама ние го споменавахме май, бе. Ние тогава май не правихме ревюта още. Не. Няма значение. Моята памет не е най-услужливата, така или иначе. Мисля, че всичко това трябва да бъде изрязано. Защо? Много забавно е според мен. Трябва да върви. It's crazy shit. Не оставайте с впечатление, че ние се интересуваме само от филми. Това е последното, от което се интересуваме в нашия забързан живот. Просто искаме да чрез анализи на филмите да покажем нашите мнения за какво се случва в този свят. Аз пък искам да разглася класическите филми, особено класическите екшен филми или въобще класическите филми, които си заслужават, за да може повече хора да ги гледат и не да ми излезнат. Това е за класическите филми. Ето ти казваш класически филми. Имаме различни разбирания. За мен класиката са 40-те, 50-те, 30-те. За мен класиката е всичко, което е преди 2000-та година. Всичко. Всичко, което е преди 2000-та година. Не всичко се е утвърдило като класика. В различни жанри имаме различни класика. Гледахме от аниметата. Какво беше препоръчено и го изгледахме всички. Гледахме някакво аниме. Аз ви го препоръчах. Това беше... Боже, ще го кажем Named Amnesia. Това са трите истории, дето бяха, ама ние гледахме само една от тях. Да, сещам се. Май беше Named Amnesia всъщност. Чакай сега. Аз не мога да им запомня имената и вече изключвам. Значи ти си човека, който заспа на Акира, така че... Не мога да го догледам. Няма да ти го простя. Това е абсурдно. Гледах Тоторо. Хубаво филмче, наистина. My friend Totoro. Хубаво филмче. Не е Named Amnesia.
Беше нещо друго. И така. Сам не е избегало. Нещо за някаква роза беше, мисля, че това беше. Роза беше... Не беше нещо с призраци, на... Ghost, Ship или нещо такова. Ай, добре. И пък? Стой. Спираме се. Само да видим интернет, какво ще каже за... Да си пробвам Google Foto. Yes, your Google Foto is very weak. Да, Memories, бе. 95-та. Yes. Memories. Лични истории, описани в едно. И трите са много интересни, и трите са в различен стил на анимацията. Нали, аниме са и трите, но са различни стилове анимация. Въобще в аниметата имаме доста неща, които можем да прехвърлим, и то класическите, за класическата ера преди CGI. Yeah. Спря.